11-то издание на фестивала Рио ни гледа ще се проведе тази събота на парк Рива в Дупница. Участие са заявили повече от 50 участници, танцови колективи и вокални изпълнители, каза организатора на фестивала Диляна Диканска. Може би тази година, в която имахме прекъсване, ни нахъса и ние много по-рано сме готови за откриването и за цялата конкурсна част. Радвам се, че тази година има огромен интерес за участие в нашия конкурс. Повече от 50 са колективите, които ще се явят на нашата сцена. Над 30 са солистите в различните възрастови групи. И мога със сигурност да кажа, че тази година всички колективи са на много високо ниво. Повдигна се и нивото на участниците и журито. Прекалено много ще се затруднят на кой колектив коя награда да дадат. Имайки в предвид, че тази година колективите са доста повече, това означава, че борбата и състезанието и конкурса за първо, второ и трето място ще бъде много по, така да кажа, професионална. Участие са заявили и гагаузи от Молдова, като освен, че ще представят местния фолклор, ще покажат и, че не са забравили българските си корени. И тази година ще има улица на занаятите, като участие са заявили 20 търговци занаячи. Журито, което ще оценява танцовите и вокални групи и колективи, остава в почти в същия състав като предишни години. Председател ще бъде професор Даниела Дженева. Танцовите състави ще се оценяват от Мариан Василев и Боговеста Калчева, а вокалните групи от Димитър Христов и Гуна Иванова, която и новото име сред оценяващите. Тя ще има и рецитал в рамките на фестивала. Танци и песни ще има през целия ден на сцената при барбекютата. Гала концерт е вечерта, като тогава ще танцуват наградените участници. На една сцена ще се проведе цялата конкурсна част и откриването и закриването. Сутринта започваме с най-малките деца, първа възрастова група танцови състави, след това вокални групи и солисти. И това ни е предимството, докато танцовите състави ги оценява журито, което е за танцови състави, журито, което е за вокални групи, малко почива. След това, когато започнат вокалните групи и солистите, пък се изготвят протоколите на журито, което е оценило танцовите състави. По този начин ние ще можем да си подпомогнем и да бъдем готови при края на конкурсния ден, защото тази година края на конкурсния ден ще бъде в, ако няма закъсняли естествено, ще бъде в 18:40. До 19 часа ние трябва да бъдем готови изцяло с наградите, за да започне награждаването и след това гала концерта. Ще бъде наистина много, така да го кажа, стегната организация, за да можем да се справим и да влеземе в рамките на часовите диапазони, които сме си поставили. Именно заради тази програма и за тази цел, също и с мерките за опазване предвид коронавируса, ние тази година успяхме да направим функционална сцената на парк барбекютата, като вече всички колективи, които излизат на сцена, ще влизат през задния вход на сцената, ще си правят тяхните изпълнения на сцената и по стълбите напускат, а през това време застъпва другия колектив. Така че от гледна точка на нанасяне на един колектив и напускане на друг колектив от сцената няма да имаме разточителство, няма да имаме губене на време. Телевизия Запад ще излъчи директно гала концерта на наградените участници.